На всеки два часа една жена умира от рак на маточната шийка. Ракът на маточната шийка е вторият най-често срещан рак сред жените веднага след рака на гърдата. Ти можеш да промениш тази статистика. Ракът на маточната шийка е почти 100% предотвратим. Човешкият папиломен вирус HPV е причина за рак на маточната шийка. HPV е най-разпространената полупредаваема вирусна инфекция в света. HPV причиняват безсимптомни инфекции, което крие сериозни риск за здравето. 8 от 10 жени ще се заразят с HPV в даден момент от живота си. Това може да доведе до рак на маточната шийка. Редовната профилактика чрез тест за HPV е единственият начин да се предпазим от прогресия на инфекцията към рак. HPV тестът спасява животи. Ние, заедно, може да сложим край на рака на маточната шийка. Аз се доверих на лаборатория Геника като грижа за моето здраве. Изследвайте се и вие. Бъдете сигурни.